Ако имам наследствен имот, но нямам документ, съпругата ми, с която сме в развод, има ли права над него? Това е въпрос от наш последовател. Малко ми е трудно да разбера какво значи, че няма документ. Ако нямате документ за имота, то най-вероятно той все още не е ваш. А дали съпруга може да оспори или да има претенции към даден имот след развода, е важно как е получен, т.е. придобит този имот. Ако имотът е дарен на вас от вашите родители по време на брака и след това се разведете, съпругът няма и не може да има претенции към него. Ако вие сте наследили наследствен имот от ваши родители по време на брака и след това се разведете, положението е същото. Съпругът не може да има претенции към този имот, бившият съпруг. Но ако вие сте купили или сте придобили имот чрез издръжка и гледане по време на брак, то тогава да, съпругът при евентуален развод може да има претенции към вашия имот. За да защитите правата си или при повече въпроси по темата, свържете се с нас. Тръст Хоум България.